сайта raziralbg.com. Там пише за промото на новия албум на Силует, стана дума преди малко за това Hijack Show. До края на работната част от седмицата предложенията са следните. Концерт на Елинор в сряда вечерта в Рокит. В четвъртък Бар Клуб Адамс ви кани на концерт на The Case. На следващия ден, на 25-ти, пак Бар Клуб Адамс приютява концерта на Thunderbolt. А повече подробности за тези събития можете да научите